Здравейте! Ще се опитам да ви заснема едно видео, как да си превеждате видеята. Така, чуквате на Chrome и отваряте Web Store. На Web Store слагате Joy English. И когато ги кликнете, ви излизат тия програмки. Отиваме на първата програмка и кликваме на нея. Така. Отваря ви са и това. Отивате на Add to Chrome и го кликвате него. Така. И сега отиваме на Add Extensions. Кликвате на него. Окей, чекинг. В момента го проверява. Ето го. Така. Тук трябва да се впишете. Което е безплатно. Така. Слагате си името и имейла. Може и с Facebook, но сигурно ще трябва да слагам парола, което аз не искам. Добре, намерима. Ще видим дали ще стане така. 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 Сега, виждате къде дойде, тук вече трябва да го има на тая иконка. Иконката, дето е като пъзълче. Кликвате на нея. Ето го къде е Joy. Трябва обаче да го пинтваме, да натиснем това. Тогава вече го имате като отделна иконка и тук горе. Виждате ли? Така, кликвате на него. Така, кликваме. И отиваме. От кой език? Translate from English. Translate to. Натискаме тук и си избираме Bulgarian. Ако го намерим къде сега. Аз малко ще ми е трудно с едната ръка да го намеря българския. Да видим. Той трябва да е много по-нагоре. Момент. Сам да го намеря. Не, Нико Еспаньол. Така, тук трябва да е. Българиан. Намеря го от първия път. Така. И това тук трябва да ви е кликнато също. Виждате ли? И това трябва да ви е синичко. Да. Това е. Така. Сега да видим. Супер. Сега отиваме на не това. Кое исках аз? Да ви преведа вебинара. Значи, можете да превеждате само ако на видеята има и това и тук, което е сесия. Виждате ли го? С пише. Значи, кликваме на него. Тук трябва да е... Кликваме на него. Сенарка не става. Това трябва да е кликнато. Така. Тогава отивате и тук горе и правите рефреш на страницата. Окей. И сега ще видим, като пуснем този вебинар, дали ще стане нещо. Така, ето го превода и горе, както виждате, има и превод на български. Така, кликваме тук. Welcome to our live webinar.
Така, чакайте малко с картичка да спра за малко, че много крещи. Тъй. Значи, къде беше тук? Ето тук. Така. Значи, тук отивате на това. Чукате го и го слагате на най-малкия текст. А Auto Translate е, да кажем, долу-горе и така, за да може да го четете. А пък ако искате и по-голямо, нали, за да го виждате добре. Ако искате да си смените цвета, може да си го смените от и тук, какъвто цвет искате. И натискате Apply Now. Така. Тъй, когато отидем вече на видеото, пак, и го пуснем, първо трябва да натиснем пак рефреш. И тук горе, пак рефреш. Така, сега, когато го пуснете, той е вебинар. Ето. Пак напрещи. Така, сега можете да вземете този текст и направо да си го махнете на някъде, където си искате. И той да си го наместите другия. Нали, да си го местите на където искате. Може да си го изкарате навънка. Сега с една ръка ми е трудно. И добре, ще го оставим тук за сега. И той е на български вече. Можете да си го сложите някъде на друго място. Долу, горе да го местите. Това е за сега. Гледайте този вебинар и после ми се обадете да говорим заедно. Окей? Чао, чао!